В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел – брашно, на което можеш да разчиташ. Пък защо е лична тая мантра и какво да правя с нея, като ми я даде? Аз съм богат. Аз като бях малка, много си мразих името. Всичко е в движение. Много ми е любимо да им кажа, знам, че ще ме мразите, но... Здравейте! Вие сте с подкаста Малки разговори на Ladyzone, а аз съм Росица Николова. Днес на гости ми е Майя Бонева, Махама, и с нея ще проведем един малко по-нестандартен видеоподкаст, защото всъщност и двете никога не сме обичали да сме вътре в кутийката, някак си out of the box ни е по-интересно. Предполагам и на вас ще ви бъде интересно, защото ще направим една специална техника, с която ще разберем къде в живота си се намираме и как да направим така, че идната 2023 година да ни бъде по-успешна, да бъдем по-щастливи, да се влюбим дори и въобще във всичко да бъдем по-добри. Останете с нас, защото следва един много интересен и смислен разговор. Майя е NLP специалист, бизнес и лайф коуч. И сега усещам как много от вас чуват лайф коуч и подскачат, но имайте предвид, че няма да си говорим нито за врачки, нито за баячки. Кажи ми откъде идва това нещо с абсолютно погрешното разбиране за това, що е то лайф коуч. Както всички неща, които се объркват в този живот, и този термин се обърква с навлизането на маркетинга и придобиването на широка популярност и с факта, че много хора по света искат да бъдат лайф коучове, съответно искат да изкарват пари от това нещо и започват да се пускат едни курсове на поразия, в който е много лесно ти да извадиш сертификат, да се обявиш за лайф коуч и да започнеш да обучаваш целия свят на това как да живееш живота. Света се наводни с хора, които казват: аз съм лайф коуч, давам съвети за как да тренирате в залата, как да си оправите взаимоотношенията, как да си изградите бъдещето, как да станете успешни в стартъпите си, и всичко това се обединява под това понятие лайф коучинг. На мене много ми се искаше, още когато започвах аз такава кариера, да покажа на хората, които идват при мен да работят, и на тия, които чуват, що е това лайф коучинг, че всъщност лайф коучинга е много широко понятие, което изисква супер много познания в много области, от психология, през това как функционира мозъка, съзнанието, чисто на биохимично ниво, чисто на биологично ниво, ако щеш, и то обединява. А ти работиш това вече повече от 17 години, аз доколкото 18 знам. 18 ще станат вече. Супер! Дай да се опитаме да ги синтезираме тези 18 години накратко и да им кажем на хората какво лайф коучът не е. Както казах аз, няма да си говорим за врачки, боячки, няма да предричаме бъдещето, няма да даваме обещания как да си свалите мъж и той да бъде с вас до края на живота ви и живота ви да е песен. И рецепти за кекс също рецепти няма да... Рецепти за кекс, да. Какво лайф коучът не е? Кое от най-грешните представи? Много често се бърка с терапия, психотерапия, с психолог, с ментор, с треньор в някаква област от живота. За разлика от психолозите, които учат в университет, които получават диплома стриктно, следвайки правилата на психологията, такава каквато я пише в дебелите книги, които са аналитични, които роват назад в миналото, за да намерят обяснение на нещата, които ви се случват в днешния живот. Лайф коуча не се фокусира върху миналото на човека чак толкова, а го интересува в каква ситуация си тук и сега, не как и защо си стигнал до нея, защото в повечето случаи това не помага нито на клиента, нито на терапевта да си свърши работата, а какво имаме и какво можем да направим от него. За разлика от ментора, който е специалист само в дадена област, например, когато учите в университет и искате да направите докторантура или някакъв друг голям проект, на вас ви трябва ментор, който е специалист в тази точно сфера, в която ви искате да се развивате. Това е човек, който има много години опит в тази сфера, познава я в детайли, в дълбочина. Тогава той е човека, който извървява с вас като треньор точно в тази сфера пътя до вашия успех в нея. Лайф коуча разбира от всички сфери на живота, не защото ги е работил и не защото има кой знае какъв опит в тях, а защото работи с знанията и инструментите, които самия клиент му дава. Тоест, ако ти си специалист-журналист и искаш да постигнеш нещо в журналистическата кариера, аз ще използвам твоите собствени познания, ситуацията, в която ти ми описваш, че се намираш, проблемите, които ти срещаш, ще използвам механизми, които да сработят точно в твоята ситуация.
Тоест по-практичен е коучинга, отколкото аналитичен. Центъра, в който ти работиш, се казва Mahamas Life School. Това ли е особеното и там? Кое го различава от, да кажем, има много студия, много центрове, които предлагат какво ли не? Кое е по-различното там? В Mahamas Life School има мисия. И тази мисия се базира на моето вярване и после на вярването на целия екип, че човека е холистично цяло. Едно единство от ум, дух и тяло, което не може да се гледа по-отделно, не може да се работи на парче. Ако ние работим само психиката, но тялото не е добре, какъвто и резултат ние да постигнем, тялото ще връща отново същото състояние с съответните си невротрансмитери или биохимия или някакви медицински отклонения, които то дава. Ако ние работим само тялото, обаче психиката много често страда, те са всички са взаимосвързани. Но още по-важното е, Mahama в своята основа е голата душа, голата истина, така да го разберем, което означава, че на нас много ни се иска всичките тези емоции, тяло, развитие, успех да бъдат подчинени всъщност на това какъв е кола на една душа, какво тя всъщност иска. Защото тя се е появила на този свят и кое е полезно да прави за нея, кое не, защото ние не сме всички еднакви. А щом е холистичен център, това означава, че има различни специалисти? Има различни специалисти, обединени са в метода Mahama. Специалистите работят в сферите, които ние считаме за важни и полезни в това, което правим. Какви са те? Хомеопатия. Това е когато започнем от физическото ниво. Имаме двама ударни специалиста, които да реагират с биорезонанс. Според теорията на биорезонанса, всяко нещо вибрира. Това е квантовата теория, че всичко е в движение. И дори ние с тебе тук, докато си говорим, обменяме кванти. Си вибрираме. Точно така, си вибрираме. И вибрирайки си, сменяме информация. Същото важи за всяка клетка, орган на нашето тяло, които излъчват честота на вибрацията. Нашия биорезонансен апарат измерва тази честота. Според нея разбира какво не е наред. Първо на физическо, емоционално ниво. Какви са скритите ти чувства дори, може да ти каже. Може да ти даде съвети, което е много интересно. Навили се случи миналата седмица, която работи на биорезонанса. И се случи да седне с клиент в изнервено състояние. Машината й каза, хайде госпожо терапевт, първо да се справите с собствения си гняв и тогава да работите с клиента. Така че такива интересни неща ни се случват непрекъснато. Но Вили и Петя, която е класически хомеопат, бахов терапевт, ще се опитаме без химия, без намеса в тялото, всъщност да го балансираме с собствените му механизми, за да можем да доведем съзнанието до ниво на спокойствие, което пък е важно да работим после с него. Защото ако няма промяна в съзнанието, няма промяна никъде. И един нейрографик имате също. На следващия етап, когато сме извадили всичко на физическо ниво в баланс, идва място на мозъка, идва място на емоциите. Нейрографиката е изключителна техника за емоционален баланс, за преработка на гняв, на страх, на травми от миналото, на привличане на бъдещи събития. Името също е доста интересно. Това Mahama откъде идва? Има една любопитна история там, свързана с чужбина. Искам да ми я разкажеш. Аз като бях малка, много си мразих името. Това не е много рядко. Не харесваше Майя? Не. Не харесвах, смятах го за кратко, смятах го за незвучно, смятах го за прекалено нежно, пък аз не съм много нежна. Аз не харесвах Русица, исках да се казвам Марусио. Марусио, ето да има ръ, нали, да има звук, да има ударност. Да, същото и аз исках да има ръ, Виктория ми се въртеше в главата и всякакви такива неща. До един момент, в който, ама толкова много се ядосвах, кой ми го е измислил това име, до момента, в който кръстника ми не почина в някакъв момент, човека, който го е измислил, и аз чувах за него невероятни истории, колко е добър, колко е смислен, колко е дълбок, колко много е чел, всякакви такива неща. И ми стана интересно да разбера този човек, що го е измислил. И разбрах, че всъщност Майя в индийската култура и изобщо в хиндуизма е много важна дума за моята душа. И тази дума означава илюзия, магия, граница между две противоположности. Индийците наричат Майя реалността, в която съществуваме. Т.е. те смятат, че реалността е илюзия. Много по-късно аз щях да разбера това нещо от квантовата физика, че всъщност реалността не е реална и че тя е само кванти и фотони и представи си една холограма. Но тогава не го знаех, но просто ме впечатли идеята за това нещо и започнах да си харесвам името. И започнах да го чувствам, че е мое.
до момента, до който заминах да живея в Холандия, вече бях много навътре с йоги, медитации, NLP, коучинг. Знаех, че е нещо много модерно, което ще промени света, но тогава още всички ни наричаха луди, вещици, врачове и така нататък. И аз много не смех да говоря. До деня, в който не ме срещна един холандец Марин, как се казва това на български пехотинец, военен, който е бил на мисия и не излиза от стаята. Не яде, не излиза от стаята, майка му дойде при мен, тя плака, моля те, никой не иска да му помогне, никой не може, направи нещо, аз не знаех дали мога. Но покрай този човек, помогнахме му в крайна сметка, но покрай него разбрахме, че има индийския ашрам, който пътува и прави випасана, тримесечна випасана, и ще бъде в съответното място, където аз тогава живеех, в околностите на това място, ще бъде разположен следващите 3 месеца. И аз зарязах всичко и отидох на 3-месечна випасана в индийския шрам в Холандия. Гурото, който водеше медитациите и невероятни лекции, казваше, накрая на това цялото изпитание подреди всички хора, може би към 300 човека, седнали на земята в едни дълги редици, и минаваше лично да дава личната мантра на всеки един от хората, които са минали медитацията и випасаната, и стигнат до мен. Аз през цялото време го гледах много странно, защото той светеше, Роси, разбираш ли? Той просто имаше ореол. Аз тогава разбрах защо светците ги рисуват с такива бели на главата. Той наистина светеше. И аз го гледах и не знаех нито какво да очаквам, нито какво е мантра точно, пък защо е лична тая мантра и какво да правя с нея, като ми я даде. Но той дойде и ми каза: за тебе мантра нямам. Чудесно. Обаче чела ли си Карлос Кастанеда? Ми не бях чела Карлос Кастанеда. Към оня момент, към днешния казвам, никой да не го чете. Но към оня момент не бях чела и той ми каза, там има един герой, който се казва Дон Хуан, който е магиосник, един от най-големите магиосници, Нягуал, който казва само едно. За да владееш нещата в този свят, да имаш власт над тях, имаш нужда само да знаеш истинското им име. И днес аз няма да ти дам мантра, а ще ти дам твоето истинско име. И твоето истинско име е Махама. И като каза Махама, все едно ме няма, забрави, че съществувам, и продължи нататък. И ме остави така. Аз почнах да търся какво е това Махама, какво означава, гугълвам, търся, говоря. Не можах да разбера какво е това Махама. Много години по-късно, разбрах за една картина, която се казва Маха Майя. Голата Майя, голата истина, събличането на илюзията. И оттам нататък се свърза Махама от индийски, арабски, навсякъде означава жената, която разголва душите. И оттам започна да ми разголваш душите на хората. Аз, между другото, съм говорила с хора, които са минавали през теб на терапия. Знаеш ли какво е нещо, което се е повтаряло като, така, като фидбек, като обратна връзка за теб? Че буквално ги сриваш, така че да се... Те се чувстват зле от това, разбира се. Но и аз също съм на мнение, че в момента, в който стигнеш дъното, имаш път само нагоре. Така че сриваш хората, Майя. Много ми е любимо да им кажа, знам, че ще ме мразите, но после ще ме заобичате. Хайде сега да те заобичам и да направим едно колело на живота. Идва 2023-та. Знам, че с него можем да определим не само къде се намираме в живота си на сегашен етап, а и някак си да зададем бъдещи планове, ако може да го правим и едновременно с това да си говорим. Започваме да го правим това колело. Какво трябва да направиш? Ние сме сложили тук точно... Това е един от начините, по които може да изглежда, нали така? Вие сте го описали много добре. Супер е колелото на живота. Има два начина да го ползваме. Хубаво е да всички да знаем как да го, как да ни служи то. Правиме се един кръг. Представете си торта. И разрязваме тая торта на 8 парчета. Числото 8 не е случайно. В коучинга работим с числото 6 и с числото 8. 6-те основни човешки нужди и 8-те основни сектора, в които човек, когато е удовлетворен, това колело на живота ще се завърти. Правилният начин да го използваме е, когато ние определим какви са 8-те важни сектора за нас. Но когато работим с коуч, коуча ще определи тия сектори вместо вас, така че днеска предлагам аз да ги предложа, а всеки вкъщи да си опита да си ги намести, както на него му е добре. Винаги започваме в днешно време с сектора пари. Не защото сме меркантилни, не защото вярваме много в цифрите в това им измерение. По друг начин вярваме. Не сме меркантилни, но ако има коледни бонуси, се радваме. Разбира се, of course.
парите в днешно време са онова измерение на чувството ни за сигурност. Когато ги имаме, когато разполагаме с тях, нашето съзнание е готово и способно да се фокусира върху следващите сектори от живота. Така че на първия сектор ще си напишем пари. Много интересно, ще разделиме кариерата от парите и ще я сложим във втория сектор. Втори сектор – кариера. Кариера. Разделяме ги, защото не винаги са свързани. Някой може да има наследство голямо, но да много да не му върви в кариерата и това да е страшна драма за него, а друг може да е супер успешен в кариерата, но тя да е много зле платена тази кариера. Нали? Така, след това ще минем през семейство. Тук е малко трики. За хората, които искат да оценят семейството, което те са създали, нека да оценят него. А за хората, които имат нужда да оценят семейството на своите родители, в което са израсли, нека да оценят него. Mm-hmm. Въпрос на избор. Добре. Поради тази причина, тъй като ние не сме наясно кой какво ще иска да оцени или Роси в този случай, ще отделим едно друго звено, което ще го наречем significant other или значимия друг. Това е човек, който ти е значим в живота. Най-често ще го разберем като партньора, който е до тебе, да. Но много често ще видим, че това може да бъде шефа към този един момент, може да бъде майка ти, защото точно в този момент преминавате през някаква драма с нея, може да бъде детето ти, т.е. този, който е значим към този момент от живота. Добре. След това ще преминем през забавления, приятели съответно. Така. Здраве. И на последно място ще сложим личностното развитие. Като духовно развитие, в такъв смисъл. Всеки кой както го разбира. Ако за някой личностното развитие е, че са го повишили тази година в кариерата и, или е спечелил награда, или се е оженил, или, и това е за него е личностно развитие, той ще даде висока оценка. Така. Ако за някой личностното развитие е свързано с колко книги е прочел, какви нови неща е научил, какви пътувания е преживял през тази година, той ще оцени това. А повечето хора оценят чувството си за щастие и удовлетвореност. Така. Идеята на колелото е, че в неговия център оценката е 0. 0. 0. Имаме скала от 0 до 10, която върви през всички сектори и в края топ фаворита ни оценката е 10. Идеята е следната. Колко удовлетворен се чувствам в съответния сектор, колко удовлетворен се чувствам от 1 до 10. И когато дам оценка 5, да сложа дъгичка там, където смятам, че е 5. Минаваме така трябва на всеки сектор да направим. Да. Добре. Аз не съм сигурна дали от 1 до 10 точно ще ги разделя. Не, е нужно да е съвсем да кажем, точно. Че... Да. Трябва да се получи нещо такова. И сега, ако имах един червен маркер, но нямаш, защото забравих. Да, и аз така забравих също. Но това няма да ни попречи. Да покажем резултата. А с друг цвят всъщност се отцветява вече начертаното, за да видиш... Не, задължително, но по-ясно става за твоето съзнание. Не знам дали хубаво ще се види. Всъщност ще гледаме очертанията, които ние сме получили. Забравяме за колелото и виждаме какво представлява нашето колело към този етап от живота. То вече не е много колело. И всъщност въпроса, който ще си зададем е върти ли се това колело и с формата, която има това колело, колко далече можем да стигнем и ако все пак може да стигнем някъде, колко комфортно ще бъде това пътуване до там. Няма ли да друса прекалено много? Май друса. Ако... И моето друса. Я да видя. Твоето? Е, аз не знам. С това можеш това да се предвиждаш, предвижваш? Да, може би. Мисля, че съвсем спокойно имаш много малко неща за оправяне, но виж в моето. Аз или съм прекалено голям оптимист и си мисля, че са ми наред нещата. Не знам доколко обективно мога да дам оценка от 1 до 10 на тези неща, но да кажем, че към този момент това точно ми е оценката. Точно поради тая причина, защото ние никога не знаем този човек от среща колко адекватно към момента може да даде оценка на собственото си състояние. Ако ние бяхме способни да правим това нещо, лайфкоучовете и терапевтите нямаше да имат хляб, нямаше да имат работа. Затова този тест е просто само първата стъпка, в която ти да кажеш, аха. Окей. И след това има тестове. Какво ни показва всъщност? Ето какво ни показва да гледаме моето, ако искаш, че твоето е много балансирано, няма да ми свърши работа. В момента ни показва, че най-големият проблем на този човек, който е нарисувал това колело, е в сектор забавления. Винаги ще погледнем отсреща. Защо няма забавления? И ще видим, че гледаме срещу положния сектор. Да. И ще видим, че там има пари. И ще кажем, аха, този човек толкова е фокусиран да ги изкарва тия пари,
че то изсмуква неговите забавления. Ако имаме ниска оценка в сектор здраве, но висока оценка в семейство, ще кажем, този човек си дава здравето за това семейство. Mm-hmm. Нещо се разбалансира там. Личностното развитие с significant other свързано. Ако оценката на значимия друг е висока, тогава личностното развитие също е високо. Ако е обратното, ще знаем къде отива, къде изтича енергията от този сектор. И сега, хубаво, ние ще видим тая картинка, ще си направим някакви изводи в своята глава. Въпросът на коучинга е и сега какво? Да, сега какво? Сега какво? Хайде, виждаме го това. Окей, ти ми казваш, много е балансирано моето, не съм съвсем съгласна, но искам и се 2023-та да го нарисувам още по-балансирано. Да, прекрасно. Какво да направя? Така. Първото нещо, което правим, е да хванем секторите един по един и това да направим цял гейм план за цялата 2023 година. Първия месец ще работим върху сектора с най-ниска оценка. Mm-hmm. Ще си зададем въпроса, оценката ми е 3 или 4 или 5. Значи все пак нещо правя, за да се забавлявам. Какво е то? Ще си направим списък. Аз се забавлявам като гледам сериали, ходя на вечера с приятели, правя си маска на лицето, ходя на масаж. Ще си напишем тези неща и ще се попитаме. От 3 до 10, какво ми липсва? Какво бих правила за оценка 10? Кога бих дала оценка 10? И аз бих казала, ще пътувам по целия свят, ще се връщам, ще карам кънки, ще се науча да танцувам рок, валс, каквото ще де. Пишем всичките тези неща. Това са целите ни за 2023 година. С всяка една, която постигаме, оценката се повишава вътре в нашето съзнание, дори да ни аз чертаем всеки месец на листа. Нашето съзнание си казва, ето, още, постигнах го, направих го. Докато ние го нямаме начертано и написано това нещо, нашето съзнание седи в състояние на покой и просто не си дава сметка, че може да го направи. Тоест ние това колело можем да започнем да правим всеки месец от идната година, за да виждаме как се променят нещата. Точно така. И ще видите, че когато повишите оценката в един сектор, следващия се напълва като скачени съдове. Ако аз си дигна оценката, много често хората ми казват, аз нямам партньор и с кой да се забавлявам и съм сама вкъщи или сам вкъщи. Вдигнете оценката на забавленията, което ще ви отвори врати да срещнете significant other. Този significant other ще започне да ви ухажва. Когато започне да ви ухажва, започва да се вдигат всички други неща, здраве, самочувствие, самооценка и така нататък, които са част от секторите. Знам, че Виктор Стоянов от Ергена също е правил това колело при теб. Той какво прави всъщност в Mahamas Life School и как изглеждаше неговото колело на живота? Виктор е много ми е любим, още от преди да бъде ергена, той снимаше в една къща, която пък на мен ми беше много любима и си представях Mahamas Life School там. И аз получих неговата снимка, той не беше ергена, аз никога не го бях виждала, но беше така сетнат за реклама на ергена. И аз казах, кой е този човек? Това е лицето на Махама. Той каза, не мога, сега ще снимам ергена, така. И аз си казах, супер шанс, сега пък ще го гледам в ергена. И ще прецена той ли е лицето на Махама или не. Аз много харесах в ергена, защото беше много бран, много не позволяваше жените да му се качват на главата, имаше много премерено отношение към това, без да е груб да казва нещата такива каквито са. И аз казах, окей, има потенциал да направим нещо заедно. И след ергена го потърсих, обясних му с какво се занимава центъра. Той каза, не знам какво е, чувал съм само, хайде да пробваме и аз му предложих да мине цялата програма на Mahamas Life School. Така че да, правила и колелото и всички други тестове и бил резонанса. При него как са, ако си спомняш, например, на кое си даде най-ниска оценка? Всъщност? Не си спомням от колелото на живота, но си спомням от една нейрографика с Лали, която правиха заедно, където тя го помоли да нарисува какви са нещата, които му боцкат, които не са му удобни в живота, които го напрягат и в каква форма ще ги нарисува. В нейрографиката има значение. И той почна да рисува едни триъгълници, едни квадрати, едни остри ръбове за нещата, които го напрягат. Документи, много ангажименти, невъзможност да балансира личния живот и професионалния и така. И в един момент Лали му каза, хайде сега нарисувай нещо, което е за тебе източник на енергия, източник на заряд, нещо, което ти носи спокойствие, сигурност. Той нарисува един голям хубав кръг. Тя го пита, какво е това? И той каза ми Mahamas. И аз тогава всъщност разбрах, че той се чувства на място в Mahamas и
в момента той е на обучение за коучинг по метода Махама, извървява всички крачки много готино и аз мисля, че от него ще стане един много хубав коуч по отношение на отношенията Марс-Венера, мъжете и жените. Той започва една нова рубрика в преди обед, стажант по неволя. Mm. Доколкото знам, вече е пробвал дали може да прави банички, дали може да сменя автомобилни гуми. Ако го видим скоро и дали може да бъде лайф коуч, ще бъде доста интересно. Абсолютно, Виктор, хубавото при него е, че и всъщност това е важно за всеки човек. Ти трябва да нямаш его в такава степен, че да ти пречи да опитваш всичко. И ако искаш да имаш опитността на лайф коуча, тя идва през опита в живота. Това дали си се поставил на мястото на този човек, дали си бил буклукчия, за да можеш да разбереш един буклукчия, дали си бил разведен, за да разбереш какво изпитва един разведен клиент, дали си станал майка, за да можеш да разбереш страховете на една майка, която идва при теб. Така че много с интерес ще я гледам тая рубрика, да видя какво ще излезе от Виктор. Ти освен лайф коуч си NLP специалист, което означава невролингвистичен терапевт, да, всъщност това е точното. Кажи ми точно какво значи, за да съм коректна и в следващия си въпрос. Ще го обясня така, че всички хора да ме разберат без много научни обяснения. Когато ние се родим, ние сме бял лист хартия, нямаме никакви думи в главата, съответно нямаме никакви вярвания в главата, защото вярванията се формират, когато някой ти каже: Роси, това е добро, това е лошо, това е черно, това е бяло, това е полезно поведение, това е вредно поведение. Всъщност невролингвистиката работи с това какви са лингвистичните кодове, думите, вярванията, които нашия клиент има. Защото цялата му система оперира вследствие на тези кодове, които са заложени. Ако на теб ти е казано като малка, че парите се изкарват трудно, ти цял живот ще живееш, следвайки този модел, че парите се изкарват трудно. И за всичко останало важи същото. Така че в NLP, това е моето най-любимо нещо, това е страстта на живота ми, аз слушам какво говорят хората. Във всяко едно изречение, което те казват, ти можеш да разбереш какъв е проблема на този човек, какво го тревожи, какво му е силата, в кое се чувства уверен. Само от подбора на думи, което си е едно приключение ежедневно. Значи, да, подбора на думи е важен. Аз като човек, който пише, това ми е пределно ясно. Как да си подберем думите така, че в пожеланията за 2023 година да бъдат така и според NLP добре избрани и да действат, наистина да пожелаваме една хубава 2023 година? Много любим въпрос. Ние си пожелаваме на кого? На източника, на Вселената, на нещо горе, нещо, което ще ни го случи това. Аз го наричам това Вселената, но Вселената е еквивалент на подсъзнанието. Тоест ние пожелаваме на самото наше подсъзнание да ни случи нещата. Но има едно правило. Вселената и подсъзнанието заедно, като едно и също нещо, не чуват три неща. Не чуват думата не, независимо дали е отделно или част от друга дума, нещастен, не здрав, не функционален, не искам, не мога, не трябва. Тя чува само ключовата дума. Ако ти кажеш: аз искам да не съм болен, твоето подсъзнание Вселената ще чуе: аз искам да съм болен. Затова, когато правите пожелания, правило номер едно, бъдете позитивни, с позитивни думи, без отрицания и в сегашно време. Сегашно просто време. Аз съм здрав. През 2023 година аз съм богат. През 2023 година аз съм щастлив. Вече съм го направил. За Вселената времето не съществува. За квантовото поле време няма. То е измислено от човека, за да функционира обществото по някакъв начин. Може време да няма, обаче Коледа е съвсем близо. Искам да ми кажеш Коледа за теб какво и как. Само още да имам, моля те, много кратко, още добре, две. Без отрицание, без бъдеще време, частицата ще не чува и не чува пожелания за някой друг. Не пожелавайте за някой друг от името на някой друг. Можем да пожелаваме само и единствено за себе си. Ако си отговорите и на въпроса защо го искам, Вселената ще бъде съвсем доволна и аз ви гарантирам, че ще се изпълни желанието. Кажи ми за теб какво е Коледа и как я празнуваш ти? Обожавам Коледа. Има в нея един дух, коледния дух, който всички го виждаме, чуваме и усещаме. За мен е още по-специфичен и специален, защото всяка година на Коледа аз си правя геймплана за следващата година. За мен това е портал, който се отваря между мен и Вселената, и разговора, който аз имам в нея с нея в коледната нощ, ми е най-близко до сърцето. Една единствена думичка, с която да ми опишеш Коледа. Коледа за теб е? Любов, грижа, магия.
Не можеш с една дума. Не. Тази година завършва. Все по-позитивни са резултатите, които имаме. И аз много искам да го изпразнуваме това в Маханас Life School. И ще си направим такава хубава Коледа на 17-18 в центъра, с много подаръци, с кафе, с таро, за да не бягаме пък чак толкова далече и от магията, защото тя си е коледна и си съществува и си е редно да бъде там. И да пожелаем на всички хора да бъдат наистина с любов към себе си, грижа за себе си и със собствената си магия да управляват живота. Да имат време да празнуват и да имат любов. Точно. Чудесно. Благодаря ти. И аз. В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел. Брашно, на което можеш да разчиташ.